тук аз го сравнявам с, нали би казвам, значи с сватбарски си звукове с... Нещо е било, че булката е трябвало да бъде на други хора, не за този човек, който бъде. И така е стана историята, че изпоклали ги там, нафръгли ги, това е до тук. Има си нещо, което никой не може да го каже точно какво и да го... Нали, ние понеже бабите така са ни казвали, че това е самодива и ние му казваме самодива. Ние постоянно тук чуваме тези звуци. Те се чуват от едната страна на селото и веднага започват и от другата, като това е във висине горе. Чуват се звукове на възрастни хора, на плачещи хора, на деца. Проект Валорификаре култури аутентиче пентру туризмо трансфронталиер есте кофинансат де Униона Европеена прин фондо Европеен пентру дезволтаре регионала ин кадру програму Луи Интерек Чинча Румания Булгария.